Давай. Мина, нищо. Перфектно, браво! Води горе, давай. Покани, точно, послай, не се такива и до Оп, Дани, леко назад, Дани, Юли, Дани. Това е. Стояне, Йоан, мина. Черита. Взимай Бисо. Браво, Бисо. Браво. Ники, айде, Ники. Взимай пресоя. Взимай. Браво, пресоя. Браво, айде, трай. Браво, преси на случая, преска. Ей, гол! Втора минута на матча. Боско влез там пред него, качи си човека, Ники, включи се там да изпита. Ники, атакува вратата. Човек. По-към центъра, Ники. Качи си, внимай човек. Браво, Йоане. Браво, Преслава, идеална топка. Добре, Гомо, с втора човек, Гомо! Перфектна топка, Преслава, браво. Айде, продължаваме здраво, Нищо не е станало, давай. Гомо! Излизай! Хората гледай! Остави Абъл! Браво, Абъл! Спокойно! Назад малко, Дани, Юли! Дани, Бисо, движи! Давайте готови! Ето така. Дани! Бог, села към мен, Бог, спори към мен! Преслай, търсия! Преслай, зея! Без фал, Качински! Дай! Затваря назад, Йоане! Без фал! Браво, Йоане! Обтъчаме, Йоане! Как мога нещо? Ей, топето върви, Александре! Как мога нещо да не, нищо! Не ми пресира! Не бих чул как че, после топка, сега на вратата му я дава. Само едното после да ти си прасят. Айде, движение! Качински следи с човека, внимай Вълк! Без фал! Без фал! Да не се обръща, Иване! Сам си го разправиш! Давай! Браво, Иване! Добър е пас! Браво, Стели! Добре, Ники, изпълнявай! Остина там, браво, Вълков! Иване, премести още малко на там, Иване! Спокойно! Дай! Говорете си! Мина, Иване, надиграй се! Браво, Йоане! Браво, Йоане! Добре! Дани, къде си? Дани, къде играеш? Дани! Без фал, Вълков! Браво, Вълков! Точно, дай му я! Биеш! Навътре! Там, ей! Браво, Качински! Дани, първа! Зей, Йоане! Вътре! Аре, бе, Юли! Калуяне, много лошо е пое, браво! Давай! Първа! Аре, Стели! Аре, бе, Ники! Перфектен! Браво! Браво! Върти, Зея, посай Зея! Качински, Йоане, твоя! Ама гледай, движи главата, виж го къде е! Оставя на Бог! Алекс, Марков, Йоана сам тук си подсигурява човека, така. Йоана тъчия, Йоана дай си имаме първа! Дай, стига бе! Има залепена му? Не е залепено. Дай, Бог, се изпълняй. Йоане, тръгва, Йоане. Бисо, обърни се, Бисо. Коридора между двамата, пускай на Йоане. Йоане, тръгвай зад гърбове. Йоане, зад гърбове. Коридора, бе, Вълков, той си защитници, бе. Браво, Зея, Йоане. Без фал. Браво, Йоане. Ники, насам ли се? Чисто! Взимай! Браво, играй. Взимай тук, Бисо. Бисо, без фал. Браво, Бисо. Нищо, Бисо, браво, стабия. Влизай навътре.
Ники, подсигури там, точно така. Точно така, Хаджийски говори с излади. Това е би си твоя приятел. Вълко Зея! Браво, Вълко! Браво! Хайде, бе! Край! Браво, Дани! Хайде, тръгвай, Алекс! Хаджийски, внимавай! Чисто! Браво! Марков, прибирай! Давай, Хаджийски, взимай я! Маня! 5, 4. Първа! Зеник! Браво, води! Браво, води, нищо! Браво, Хаджийски! Браво, Хаджийски! Влизай си зоната, Хаджийски! Мария! Браво! Играй! Взимай там! Аре, бе, Юли, бе! Браво, Бисо, стъпи, Бисо! Стъпи там! Браво, Бисере! Браво, Бисо! Вълко, гледай с човека! Хаджийски там затваряй! Браво! Дай, дига, ей! Юли, Дани, готови! Алекс, излез, бе! Дай, Назаре! Дава! Престой, Зея! Престой, свали с тия петички, свали я, уводея, бе! Уводея, бе, прес! Увърни там! Хаджийски, тупна, Хаджийски! Взимай, Дани! Мони, много си далече, колко излезте? Бисо, аре, Бисо! Мони, айде, включи се пача! Спокойно! Излез! Води! Браво! Браво, бе! Браво, Бояне! Пребирай! Браво, бе, Дани! Браво, Дани! Браво за атаката, браво! Йоане, гледай засадата, Йоане, прибирай! Йоане, обърни се с лице към топката, ей! Хаджийски идва висока при тебе, Хаджийски! Ако трябва да отстъпи, не чакай, не го гони! Остави го там! Нека си излиза! Браво, Бисо! Бояне, твоя! Ела, не си готов! Бояне! Ела назад, Дани! Първа! Браво! Втора! Имай, Влади, без фал! Браво, бе, Влади! Браво! Браво, Влади! Юли, стъпи там! Така, Йоане, подсигури. Дани песна вътре, но ще ви го сам, бе. Към Гого! Нека седи сам! Еш там! Тръгвай, Йоане! Аре, Преславе, работи по-бързо! Браво, Мони! Браво, момче! Преславе, по-бързо я обработи и търсим една паса дълбочина. Дани, ела ще вика насам, Дани! Юли, готов? Браво, бе, Влади, бе! Играй, Бояне, тази добра! Аше! Оранжево е, гледай, съдята е! Влади, изпълняваш ли, бе, Влади! Кало! Хаджийски! Каляве! Зоната, Хаджийски, ела назад! Дани! Тук е за сега. По-близо до Хаджийски. Той е по-близо, аз тук. Йоане, без малко навътре, Йоане, не да ключи. Там, Алекс! Мина, Преславе, Зея! Играй, Йоане! Преславе, търси я!
Evo ti treba, ej, Ivane! Hajde izvodio pobrzo na presove! Postanove! Presovek, postanove! Udarili te някои, Ева! А сега идвай. Моля? Отивай да изпълниш, Дани. Или не, остави Йоан. Йоан ще изпълни. Йоане, изпълнявай, Йоане. Ти. Така, Влади. Влез да изпита. Дани атакувай вратата. Каджийски по-близо до бот. Атакувай, пресла. Дани, атакувай. Преславе, голяма засадация, Преславе. Нищо, ай обърни се, Преславе, обръщай там. Дани, това ти е човека, Дани. Така. Висо, това ти е човека пред теб. Йоане минава за три пъти, Йоане пак не го следиш и си му от външната страна, бе. Тъче, Влади, изпълнявай. Юли, аре, бе! Че не може, ходи седи близко, Воло, преценявай. Дани, излизаш кога да подавеш. Дани, може са. Каджийски, защо бързаш ти? Браво, Калуяне, нищо, браво! Дани, Йоана са. Не мога да я даваш там, ти може, че го прекира. Моля, Йоана, бе, ела към мене. Оттъча, бе, Влади. Тутката. Йоане, съм Бог, Влади от него, бе. Йоане, ела към мен да му тяга са. Взимай Каджийски. Без мал, браво. Перед! Перед! Оставай Каджийски на стена, Питер Иван. Каджийски, Питер Иван на стена. Стани. Нищо, няма да се. Дани, заставай ти на стената. Дани, ти. Скачате. Дани, отвътрешно. Стояне, гледаш. Перед! Стояне, стане горе да ожене топ. Стояне. Атакуваме, Гого! Не се разграничава. Атакувай! Тръгвай! Настой, тръгвай! Избава, Петрата! Висто, сам бе, мой тумче. Още бе, Биска. Още бе. Ай, Юли! Алекс! Аре, стати, бе, Иване. Спокойно. Браво, Вълков. Браво, Вълков. Не само Влади. Зея. Нов! Браво, Браво, бе! Биска, само още не бързи спаси. Ели, Гого! Юли! Седно, бе, брат! Чули ме? Айде, Марков, Пелев, Юли, готови! Айде, Марков! Защо никой не атакува, Юли? Назад! Браво е! Браво! Днеска е от парния на Иван. Ани би! Аре, Елев! Иване, ти... Дани, дай остав пас, бе, Дани! Браво, Писо, прави ся! Писо, ти! Гого, Юли, Алекс! Писо, заложи си хубаво, хайде! Reakcja!
Иване, след изпълнението, Иване! Не е само за заедна, Иван! Браво, Писо! Браво, Писо! Е, Качински! Браво, Вълков! Спокойно! Спокойно! Качвай! Е, браво, Бояне! Сея! Александър, бе! Браво, Дани! Александър, бе, Тръгва, бе! Иване! Браво, Дани! Вперед, Ивана! Браво, Иване! Браво! Браво, Иване! Прибирай, Иване, газ! Дани, топните гледай, Дани! Сея! Браво! Преславе, готов да стартираш, Писо, айде! Не, далече, няма директор. Ники готов, не е линията на засадата. Аре, Писо, търсете комбинация. Дани, обърни се, Дани, изпълнявай фаула. Назад, Алекс! Тръгвай! Сея, Вълк! Браво, бе, Вълков! Гледай, Дани! Аре, бе, Дани, вземи я там, бе! Браво, Влади! Браво, Преславе, прави ся! Преславе, ти! Господин съдя! Смяна, господин съдя! Юан и Ник! Ай, с положки ли си? Марков, прибери реакция след удара! Ей, свърли ги, за какво сте тези коли? Така ли е, че не са нужни? На линията, дали прибери го, съди го, какво го пазиш там, бе? На линията на стената! Качински така стоиш. Асене! Влезте с Влади, бе! Влади, влизай вътре до след изпълнението, бе! Прибирай, бе! Браво, бе, Преславе! Добре, малко още на Дай топка! Дайте топка! Добре, Преславе! Качински там, Влади, не отстъпне, къде отиваш, Влади? Отидете да вземете топка! Влади е лакъм, Миро! Качински няма никой! Някой! Влади! Качински, виж си човека! Така, Влади близо до Качински, Влади нямаш човек там! Писо, напред имаш човек, твоя! Писо, пред тебе е твоя човек! Спираш там! Качински, спирай! Ето, Яне! Браво! Писо, нагласи я за удар, бе! С ръце го пута в гръб, бе! Ай, стига, с ръце го пута в гръб! Влизай, Марков! Спокойно! Пелев! Браво! Оставя, няма. Свърши, бе, свърши. Давай, Пелев! Точно така, майка ми бери. Влади без вал. Айде, Зале! Следи играта, знае някакъв рикошет. Следи играта, нищо, хайде. Марков! Може да ти я хвалиш, да не я оставаш. За по-сигурно, хайде. Командвай ги, не отивай на първа гледа, гледай вратата. Атакувай топката. Браво, Бобиш! Браво, Бобиш! Вътре! Еш! Александър, бе, бате се! Моя бади, бе! Изпълнявай, Влади, гледай съдята, слушай, изпълнявай. Преславе, иди в зоната, Преславе, къде играеш? Прибирай! Влади, изпълнявай. Ама напред! Асене! Асене, казваш ти, Асене! Ей, купиш се
не скочиш, Асене! Тръгвай зад към двора защитника, Асене! Нараво. Влади отивай, Влади ти! Идвайте тук, бе, Миро! Ти Ти каза да ги викаш. Идвайте! Качински идва спокойно. Далече, играй. Изставя, Влади изпълнява. Влади! Асене, прибираш човек, Асене! Браво, бе, Влади, бе! Без фал! Браво, Влади! Браво, Влади! Качински изпълняй! Ако си сбърка средата. Браво, бе, Преславе! Браво, Преславе! Браво, бе! Браво, бе! Браво, Преславе! Браво! Само, че можеше да извадиш и на Бисер да стреля, защото се измори. Браво, Преска! Там стоиш, Преславе! Асене, минал е още от сега, скочи от сега! Не го следиш, Асенка! Влади към Каджийски, Влади! Каджийски тяло, Каджийски тяло! Браво, Каджийски, браво! Каджийски, добре! Каджийски, добре! Браво! Браво! Направи Марков, браво! Юли, дари! Мони, остави го Това е точно там я търсиш. навътре вляво. Гледаш, преслата ли Асен? Преслата ли Асен? Асене, питае! Браво, Влади! Юли, аре, бе! Абе! Гледаш ти дропчето малко. Браво, бе, Каджийски! Играй, Бисусея! Първа, Дани. Бисусея! Бисус, стъпи се мия на топка. Браво, бе, Влади! Асене, навътре! Взимай там, браво, Бисо! Играй! Давай, Бисо, давай! Чиста е! Браво, бе, Влади, бе! Браво, Влади! Браво, майки! Браво! Браво! Влади! Перфектна топка в наказателство! Браво, Влади! Влади! Стига, бе, това имаше един пас изчисти към тази Асен. топка, Дай бе. му я остра, бе! Той ще го надгади. Браво, Бисо! Добре! Това е супер е това! Айде! Бисо, по-здраво средата, само изолира. Нищо не е станало, играем, Браво, айде! спокойно, майки! Чисто! Сега, Бесо! Бесо, браво, майки! Надигай се, Бисо! Топката е! Дай, Бисо, ставай! Бесо, Вълк! Браво, бе, момче! Браво, бе, Вълко! Браво, Дани! Асене, тръгвай! Браво, бе, Бисере! Браво, бе!
Яре ви казах, ако отзаре задържим резултата напред, ще стане. Временим, батка, спокойно. Искам да не се отпуска, продължаваме, слизай. Преслай Зея. Мести само. Браво, Дани. Бисо стъпи, браво, Бисо. Без фал, без фал, Бисо. Без фал. Дани, без фал. Браво, бе, Бради. Надигравай се, Селе. Криво, бе. Криво, бе. Оле, бе, Селе. Браво, бе, Бисо. Без фал, Бисе. Браво, Вълков. Браво, Вълков. Преслай е супер е това, оставя. Преслай е добре е това. Асенка, трибъл напред и пробива е. Браво, Преслай! Прави си я, Преслай! Ели се разберете, както прецениш. Ей, Преслай, разбери се съвсем, ако иска да пробва. Асенка залжи, ако искаш пробва, Ели Преслав, разберете се. Асене, доследвай, влизай вътре, Влади, влизай, бе, Влади, какво правиш там, бе, ще изпълняваш ли, бе? Гледай засадата сам. Как я видяхме тази засада? Нищо, Бисо, играй! Давай, добре, Бисо, играй! Браво, Влади! Абе, Асенка! Ти си сам, бе, моето момче! Влез си с левия крак, дали искаш да пробваш? Браво, Вълков! Зея, браво, бе, Вълков! Тръгвай, бе! Браво, Бисо! Бисо, атакувай! Там не мога да я вкараме та! Браво, Бисере! Играй! Влади с чисто, без това! Вратата бързо, бе! Браво, Каджински, правия! Браво! Дани, там трябва да се по-сигурни да я завършим. Идеално! Идеално, нищо, Бисо, браво му! Това е пасия! Абе, Дани, спокойно, на гърбето, спокойно, спокойно. Браво, бе! Браво! Нищо. Майки, само ако се обърнеш веднага, вижди Асени пред това. Абе, Ота кой, ти си беше кой? Влади, сам ти имаш. Бефал! Ай! Зея, майки! Браво, майки! Добре, майки! Браво, майки! Майки, корнере, ще можеш да изпълниш. Добре, Дани, отивай да изпълниш. Какво става, бе, човек? Внимавайте, стели на първа! Атакувай вратата! Влади, какво правиш там пак, бе? Вибирай! Зея, там! Бързо, Каджински! Влади, няма такова второ обръщане, Влади! Махай! Браво, Бисере! Тръгвай, Асене! Навътре! Идвай насам, кая! Няма да падне. Браво, Голо! Нищо, Голо! Давай!
Влади пренася нататък. Да подсигуриш, ако се сбърка, не толкова разкъсани. Така. Взимай! Браво, Дани! Не бирай, Коки, гледай си човека зад гърба. Браво, Вълков! Айде, концентрация, Божидаре! Излез напред! Напред! Браво, Дани! Защо тръгвай! Чисто там! Браво, Дани! Аре, браво! Браво, Марино! Нагласи се! Браво, Биско, изпълняй! Разберете! Браво, Биско! Нели, отивай! Дани, Марков, стига ставайте! Иначе токаш кавал! Токаш кавал! Качински, изпъни кръвта хубаво! Гледай стената къде! Как тримам още един бе? Ади! Браво, Качински! Охо! Ало, залога бе! Ого! Така, преслай, стой! Зея, Ани, Зея! Браво, бе! Браво! Они, айде, идвай! Смяна! Они! Дани, влизай вътре! Айде, здраво! Видяла те! Чакай! Дани, ела вляво! Они, плескал! Они, влизай! Оков, прибери към Качински! Събери, Влади, що си разпитан? Тук няма човек, Влади! Събери още към Качински! Браво, бе, Ивайло! Мина пресла! Браво, бе, Дани! Браво, Дани, за това подсигуряване! Обърни се и си говори! Коки, прибери! Браво, Вълков! Дани, нямаш работа, двама човека се бери, Дани!
Ajde! Daj Zdravko, čisti sa Beri, vodi popis u leđu. Izdizaj, mira Koki! Koki, mira! Graj Koki! Prosvane, hvala Koki, prosvane, graj! Napred se. Izdez, vodi. Mogu, ajde ves. Daj, Dani, daj. Steli čoveka, steli gore! Bravo! Napred! Bravo! Bravo, vodi, idjale! Ajde, Pesi, ajde! Bravo, Miro! Aute, Simaj! Mario, postupaj! Daj govu napred, ajde me! Daj mira tam, preske u počisti. Daj, Steli, Seno! Zeba! Putaj, Nebo to pasa u brkama tamo. daj! Bravo, Pisto, ništo! Kačinski piser na stara, daj! Presoja, utivaj na stena! Ajde, Peref! Dani, spiraš na penalti i gledaš korata! Preska, treba završiš šta ne vkaraš, Presoje! Idjale, tam treba vkaraš šta! Tam spiraš i gledaj korat, dođi taka! Topkata, višneš li? Ej! Bravo, Bobi! Mina! Ajde! Čeki čovek, orijentiraj se! A Dani Grbove, Dani! Kad se pojavi? Ej, Dani! Ataka! Bravo, Dani! Simaj kopka! Vidi se vršta! Daj na poveda, daj! Stopaj, vodi! Trgaj, daj mu jove! Veca, vodi! Bravo, je Piso! Bravo, Piso! Bravo, Vladi, Mina! Koki na potrebi se! Bravo, Govo! Naša, bravo! Uzimaj Govo, brzo! Može, izmistaj! Ani Zeja! Mario, sta vatre! Gogo! Stopaj, Mario! Georgi! Bravo, Pisto! Gledaj! Trgvaj! Jau! Aj! Imaš tam se Koki! Kopkata steli, na motor steli! Bravo, čisti! Evo, Dani tam! Daj, Juli! Hop! Isto stopi! Viska! Bravo, Vladi! Spokojno, Vladka! Koki, putoče, Koki! Vladi, putoče, ne Koki, za tempo! Vladi, putoče, ne nabodi! Bravo, Dani! To je Mina! Zašto je vrška što? Marino, opet nego na sam.
Esta, Gogo! Esta persona. Ajde, ajde. Bravo, dobro. Защо се обръщаше някакъм случай? Ей, директно изчисти, Евче! Браво! Иваче, към тъче изчисти, те ви пресират сам си. Не се опитва да се обърнеш с топката. Беслая търси топката, Марио пред него. Сега 13:30. Дани така пред човека, точно така. Сега. Браво, Коки, Беслая, надигравай се. Надигравай се, далеч си, Преска, далеч си. Браво, Дани! Браво, бе, Коки! Ади! Браво, бе, Коки, бе, браво, браво, Миско! Влади, не може да седнеш, тук нямаш пространство, давай си видиш. Владимир, казва, как става? Вълков, не прекър... Вълков, не го остави сяло, бе! Вълков, не го остави един на един там. Аре, не писе, наша. Опа, спаса! Браво, Вълков! Това е сесия. Браво, Преса! Браво, Коки! Браво! Айде, ти се уведе, бе! Не спазвай! Що не си прибира, бе? Що при отстъпва, бе, Тиска? Браво, Коки, за това! Перфект! Браво, Коки!
Ей! Ей! Маринов, двама сте, Пламене, двама сте, ей, Маринов! Маринов, заставай там на стена! Пламене, на стена, Вълков! Фащай си хората! Избита, Дани! Избита, Бисере, гледайте ги! Гледай топката! Яне, гледай си вратата! Господин съдия! Господин съдия, това е ли фаул? Браво, господин съдия, това е! Пута съдята, как ще не е фаул? Как ще не е фаул? Той не може да е... Какъв фаул, бе? Имат камера, бе! Абе, как фаул се силиш, бе? Той не го пикна даже. Той се спъна, бе! Стой! Мина! Тук ти не гониш от стъпи през това 10 човек. Какъв фаул, ей! Сея, бе! Аре, Вълка! Пресвай на Гвардия! Аре, бе, Гого, бе! Браво, пресвай! Маринов изпълнява! Сея, да мъжи пресвай, бе, браво! Маринов! Аре, назад, да опитка хубаво да може да лови! Иди от другата страна, бе! Натъка! Той не го пикна даже. Степай! Матеш! Степай! Аре, бе! Браво, Дани! Никакъв фаул. Браво, Дани, браво, играй! Добре, оставява! Браво, оставява, прибирай, браво, защита! Прибирай! Вълков, събери към Качински! Мисля, ще дойде при вас. Няма време, давай, бате, ай! Пресвай, назад, ще рита, давай, още! Сея, Писо! Сам си! Надигай се! Браво, Ади! Аре, глед там, бе! Аре, познел, Вано! Давай, Пламене! Качински, изпълняй! Пламене, можеш ли? Качински, изпълняй!
Прибирай Качински зоната! Он игра с топката, бе. Ама излиза точно! Качински изпълнявай! Не, има направо, бе. Стига, бе! Он игра с топката, бе! Качински изпълнявай! Бе, бе! Преславе! Готов, преславе нашия Христо Сърция! Христо Сърци топката! Он игра с топката, бе! Дao бе, Влади! Дao бе, Влади, дрибал сам! Сам до края! Уте на играта! Дao бе, Влади! Браво, какво правиш, бе, човек? Играй! Играй, Влади, без фал! Без фал! Без фал! Пълно движение няма да стане. Ще да вдигаш. Децата ти викат от 10 минути, изчакай. Дайте назад, дай назад, Пенев, ела! Пенев! Сега, преслава! Браво, Кълняне! Браво, Макси, бе! Браво, Макси! Макси, без фал! Макси, без фал! Браво, Макси! Браво, Макси! Влади, ела! Влади, ела! Давид, чуване! Давид, смяна! Браво, бе, Писаре, бе! Ей! Браво, Писаре! Писо, взея! Браво, Преславе! Браво, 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 Маро! Браво, бе! Браво, Преславе! Перфектно! Хайде, бе! Сега, Влади, без фал! Браво, Влади, ама тук защо я бъркаме сега? Газ, газ, Писо! Макси взея! Качински без фал! Едва ти трябваше да свършиш преди малко. Браво, Качински! Хайде, играй, бе! Кажи ми малко, де! Браво, Качински! Вълков не го остави, там сам! Играй! Без фал! Влади! Влади! Тъча, Влади! Мина! Марко, взимай! Дисо на стената! Айде! Дани на стена, Качински на стена! Миро, идвай! Преслава, отивай ти на стена! Влизай на стената, Ади! Ади, ходи тя! Преслава, отивай на стена, Макси, влизай там да покриете хора! Пропуска! Дани, организирай ги вътре! Линията на пеналта! Макси, влез от вътрешната страна! Атак! Изпирате на линията на пеналта! Бояне, гледай топката! Така! Перфектен си, Бояне! Гого! Няма къде да мина, Бояне! Принцип, няма право да викат, ама ти си знаеш. Дани!
не съм те чува. Браво, добре ли си? Висок, кой беше там? С кой се сблъска? Стани ли? Те идва. Окей, извинявай се и продължава играта. Вали, стой ляво. Искаш и другия път ти да си искаш. Тогава седни там и гледаш матча. Макси, тръгвай! Залагай там! Каджийски! Вано, тръгвай! Макси за садата! Момчета, слушай се, ядна идея, бе! Йордане! Въгол, бе, Макси! Макси, зад гърбата! Ади, излез, бе! Макси! Систо там се обърни, стани. Зад хора, да? Дани, това е твоя човек, да. Стане. Она си долу, Алекс. Вътка! Не мога да влизаме на топката с къса на време. Браво, преслава, нищо на гласия си. Вътка! Абе, стига сега влизане, бе, мой момче. Не може така, бе. Няма такова взимане на топка първа. Браво, давай! Ела надолу! Дескам, Хаджийски. Браво, Боби! Шерita, vamos a recoger. Ади! Няма как да играем с това. Нищо. Влади, събери, бе. Вало, сега. Браво, Вало! Браво, Валка! Браво, Вало! Оточа! Браво, Валка! Прибери, помогни в защита. Браво! Много това беше. Това беше страшно. Прав си. За какво му бе? Има ли значение една минута за твоя толкова? Обясни му, кажи му, че така не се прави. Боbo, Виточа! Само да ви кажа, господине, аз не съм го учил да заритва топката, ако това имате предвид. Браво, бе! Браво за паса! Браво, Ели! Ади, браво! Здравейте се!